iPhone Air Ultra. Не е истински. Има ли такъв? Фалшив. Ти? Не. Браво, добре. Notting Phone 2. Също не е истински. Тук е истински. Notting Phone Да. 2. Да. Истински. Добре. Това е май. Истинско. Добре. Май Ти? да. Asus ROG Phone 7. Истински. Истински е. Няма идея. Да, това е истинско май. Браво. Добре. Добре. Xiaomi Hyper Pro. Това май е кола. Също е истински. Фалшив. Добре. iPhone 15 Pro Max. Истински. Това е истинско. Да. Това е истински телефон. Точно така. Да. Samsung Elite 10. Елит? Elite. Не, няма такъв модел. Добре, Не. супер. Фейк. Фалшив. Samsung Galaxy Z Fold 5. Това е абсолютно истински телефон. Истински. Браво, бе, ти си топ. Много. Ето, Мерси. подарявам ти го, да си го видиш. Protect Plus. Да. Може да чуеш да се възползваш услугата ни в Westmall. Сега ще го спечеля ли? Не! Ех, знаех си аз.